Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Иван Янев пита дали се обмислят варианти за премахване на DRS системите и промени в аеродинамиката на автомобилите, за да могат да станат изпреварванията по един различен начин, с промяна на въздушния поток на автомобилите и така нататък и така нататък. Значи, интересно е това, че въпреки многото критики към DRS системите, включително от много важни хора в организацията на спорта, като Рос Браун, който е един от тримата шефове на Liberty Media, в крайна сметка за момента няма перспектива DRS системите да отпаднат в обозримо бъдеще. Що се отнася до това дали ще има някакви промени в аеродинамиката, за да станат изпреварванията по-лесни от друга страна и без DRS, това също не е на дневен ред. Значи, по-скоро от 2021 година можем да очакваме такива промени, тогава, когато бъдат изменени напълно задвижващите системи на автомобилите, когато целият спорт се промени по един или по друг начин, и като финансиране, и като организация, като начин на провеждане на състезанията, вероятно също ще настъпят промени. Така че тогава ще има и нов тип изграждане на автомобилите и нов начин, по който да се търси повече атрактивност с изпреварвания или с достигане на един добър ритъм, който да не може да бъде повлиян много силно от различните турбулентни потоци, които се образуват зад автомобилите. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.